Представете си следното. Седите в метален стол, пристегнати с колан, който едва ли би спрял падане от велосипед. Под краката ви няма нищо друго, освен 10 000 метра леден разреден въздух. Около вас е алуминиева обвивка, дебела колкото две монети, поставени една върху друга. Навън е минус 50 градуса по Целзий. Двигателите под крилата изхвърлят огън и горят тонове керосин всяка минута, за да поддържат това чудовище от 200 тона в небето. Изведнъж удар. Самолетът се разклаща. Чашите с кафе започват да вибрират. Жената до вас стиска облегалката, докато пръстите й побелеят. Вашият пулс скача на 130. В главата ви преминава една единствена мисъл. Това е краят. Машината се разпада. Но тук идва голямата лъжа на вашите сетива. Докато вие се молите за живота си, пилотите в кабината се чудят дали ще имат време да си довършат сандвичите преди кацане. За тях това падане, което сте усетили, е било едва 2 или 3 метра. За вашия вестибуларен апарат, обаче, това е било бездна. Днес няма просто да говорим за статистиката, която всички знаем. Днес ще навлезем в дълбоката, тъмна психология на страха. Ще разберем защо вашият мозък е еволюционно програмиран да ви лъже, когато сте в облаците. Ще разгледаме как новините и Холивуд са хакнали инстинкта ви за самосъхранение. И ще ви покажа защо летенето всъщност е най-великото доказателство за човешкия триумф над биологията. Пригответе се, защото това, което ще чуете, ще промени начина, по който гледате на всяко следващо излитане. За да разберем защо ни е страх, трябва да се върнем 50 000 години назад. Вашият мозък не е създаден за Wi-Fi, стюардеси и херметизирани кабини. Той е създаден да оцелява в свят, където най-голямата височина е било някое дърво. В центъра на вашия череп се намира малка, с форма на бадем структура, наречена амигдала. Това е вашият детектор за дим. Тя не мисли. Тя не познава физиката на Бернули. Тя не знае какво е подемна сила. Тя знае само две неща – безопасно и смърт. Когато се качвате в самолет, вие доброволно влизате в състояние на тотална безпомощност. В природата безпомощността е равна на това да бъдеш изяден. Вашият мозък регистрира 3 критични аномалии. Първата – нарушаване на гравитацията. Вестибуларният апарат в ушите ви предава сигнали, че тялото ви се движи по начин, който не съответства на земното притегляне. Това обърква софтуера ви и води до гадене и паника. Втората – липса на изход. Ние сме бозайници, които разчитат на бий се или бягай. В самолета не можеш да се биеш с облаците и не можеш да избягаш от кабината. Това блокира нервната система в състояние на постоянен фриз или замръзване. Третата – социална изолация. Въпреки че сте с 200 души, вие сте в непозната среда. Мозъкът ви не разпознава територията. Всичко е чуждо. Ние сме единственият вид на планетата, който е успял да излъже биологията си до такава степен, че да се носи в стратосферата. Но цената на тази измама е постоянен фонов стрес, който амигдалата ни генерира, опитвайки се да ни спаси от нещо, което всъщност е безопасно. Защо се страхувате повече от самолетна катастрофа, отколкото от това да се подхлъзнете в банята? А знаете ли, че шансът да умрете в банята е 1000 пъти по-голям? Отговорът се крие в евристиката на достъпността. Нашият мозък е мързелив. Когато трябва да прецени риск, той не отваря Excel таблица с статистика. Той пита паметта: "Ей, спомняш ли си нещо гадно свързано с това?" И паметта веднага отговаря: "О, да. Спомняш ли си оня филм с Том Ханкс? А онези кадри от новините с счупеното крило?" Киното е най-големият враг на авиофобията. Холивуд обожава самолетни катастрофи, защото те са визуално грандиозни. Те са шумни, огнени и драматични. Вашият мозък събира всички тези филмови кадри и ги съхранява в папката реална опасност. Статистиката е скучна. Никой не прави филм за 40 милиона полета годишно, които кацат без дръскотина. Филмът за тях би бил 2 часа гледане на хора, които спят или четат списания, но един полет, който се разбива. Това става световно събитие. Това създава когнитивно изкривяване. Ние надценяваме редките, драматични събития и подценяваме ежедневните убийци, като диабета,
сърдечните болести или автомобилните катастрофи. Вие се качвате в такси до летището. Това е най-опасната част от вашето пътуване. Но в момента, в който затворят вратата на самолета, вие започвате да се потите. Това е триумфът на емоцията над логиката. Нека спрем за момент и да разгледаме враг номер 1 на пътника – турбуленцията. За повечето хора турбуленцията е усещането, че самолетът пада. В главата ви се появява картина, как крилото се откъсва като лист хартия. Ето е истината, която пилотите не ви казват, защото смятат, че е очевидна. Турбуленцията е физически невъзможно да свали модерен пътнически самолет. Въздухът не е празно пространство. На тези скорости той е като желе. Когато самолетът се тресе, той просто преминава през участъци с различна плътност или скорост на вятъра. Това е точно като дупките на пътя. Вашият автомобил няма да се разпадне, защото сте минали през дупка, нали? Инженерите, които проектират тези машини, са маниаци на тема сигурност. Те тестват крилата в лаборатории, където ги огъват до невероятни ъгли, понякога до от 5 до 6 метра нагоре. В реалния свят няма такава буря, която да генерира достатъчно сила, за да пречупи крилото на Боинг или Airbus. Те са създадени да бъдат еластични. Те трябва да се огъват, за да не се счупят. Нещо повече, самолетът има естествена стабилност. Ако пилотът пусне волана по време на турбуленция, самолетът сам ще се стреми да се изравни. Той иска да лети. Той е аеродинамично програмиран да бъде в небето. Следващият път, когато друса, направете този тест. Погледнете чашата си с вода. Виждате ли как се плиска леко? Сега си представете, че сте в автобус по селски път. Водата щеше да е навсякъде. Но в самолета паниката идва от факта, че не виждате пътя и мозъкът ви запълва празнотата с ужас. Тук стигаме до психологическото ядро на проблема – контролът. Човекът е странно същество. Ние се чувстваме в безопасност, когато държим волана, дори ако сме недоспали. Пили сме 2 кафета и говорим по телефона, докато караме с 120 км в час по магистралата. Защо? Защото аз го правя. В самолета вие сте пасивен участник. Вашият живот зависи от 2 души в униформи, които може би дори не сте видели. Вашият живот зависи от хиляди компютърни кодове и механици, които са проверявали двигателя преди 5 часа. Липсата на контрол генерира тревожност. Но ето я иронията. Вие сте много по-зле в управлението на рискове от автоматизацията на самолета. Компютрите в кокпита не се изморяват. Те нямат проблеми вкъщи. Те не се разсейват от социалните мрежи. Те правят хиляди изчисления в секунда, за да поддържат полета перфектен. Летенето е най-стриктно регулираната дейност на планетата Земя. Всеки болт, всяка кабелна обувка има свой паспорт и история. Ако в колата ви светне лампичка за маслото, вие си казвате, ще го оправя следващата седмица. Ако в самолета светне и най-малката индикация за несъответствие, той не излита. Точка. Вашият страх е всъщност израз на вашето его. То ви казва, никой не може да ме пази по-добре от мен самия. Но истината е, че в небето ви пази колективният интелект на хиляди инженери и десетилетия натрупан опит. Какво се случва с тялото ви по време на полет? Когато амигдалата дава сигнал за тревога, тялото ви изпомпва адреналин и кортизол. Вашата храносмилателна система спира, затова често ви се гади. Кръвта се оттегля от кожата и отива към мускулите. Подгответе се за битка. Сърцето бие силно, за да снабди мускулите с кислород. Тъй като няма с кого да се биете и няма къде да бягате, тази енергия остава затворена във вас. Тя се превръща в треперене, изпотяване и чувство за задушаване. Много хора бъркат тези симптоми на стрес с предчувствие. Казват си, усещам, че нещо ще стане, сърцето ми ще изскочи. Не, нищо не предчувствате. Просто изпитвате физиологичната реакция на тялото към затворен обем и непознати звуци. Интересен факт. Въздухът в кабината е по-сух от този в пустинята. Дехидратацията засилва усещането за тревожност. Кофеинът и алкохолът, които хората често консумират, за да се успокоят всъщност, действат като бензин върху огън. Те стимулират нервната система и правят паниката по-лесна за появяване. Истинското решение не е в чашата с уиски. Решението е в дишането. Когато дишате дълбоко и бавно,
вие принудително активирате парасимпатиковата нервна система. Вие буквално хаквате мозъка си, пращайки му сигнал. Ако дишам така бавно, значи не ме гони тигър. Значи всичко е наред. Нека развенчаем още един мит. Какво става, ако двигателят спре? В съзнанието на авиофоба, ако двигателят спре, самолетът пада като камък. Физиката обаче казва друго. Самолетите са отлични планери. Ако всички двигатели на един модерен лайнер спрат на 10 000 метра височина, той няма да падне. Той ще започне да се рее. Средностатистическият самолет може да измине около 150 км без никаква тяга от двигателите. Това е предостатъчно време за пилотите да намерят летище или подходящо място за кацане. Всъщност, всеки пилот тренира кацане без двигатели стотици пъти в симулатор. Те знаят точно как да използват гравитацията и инерцията. Нещо повече, самолетите имат вградена излишност, redundancy. Всяка критична система има втора такава, а често и трета. Ако една компютърна система откаже, втора поема управлението. Шансът 3 независими системи да откажат едновременно е толкова малък, че граничи с нулата. Летенето не е хазарт. То е математика. И математиката винаги е на ваша страна. Страхът от полети е нещо повече от фобия. Той е символ на борбата между нашия древен инстинкт и нашия модерен интелект. Всеки път, когато решите да не се качите на самолет заради страх, вие губите. Губите залеза на талпите. Губите шума на океана. Губите прегръдката на приятел, който живее на другия край на света. Вие заменяте безкрайните възможности на планетата за фалшивото чувство на сигурност в хола си. Но истината е, че животът сам по себе си е рисковано начинание. Никой не излиза жив от него. Въпросът е как ще го прекарате, скрити в черупката си или носещи се над облаците, гледайки света от високо, там, където само боговете и птиците са имали право да бъдат преди нас. Летенето е магия, маскирана като технология. Не позволявайте на вашия мозък да ви отнеме тази магия. Следващия път, когато чуете Fasten your seatbelts, се усмихнете. Вие не отивате на екзекуция, отивате на приключение. Благодарим ви, че се гмурнахте с нас в дълбините на човешката психика. Ако това видео ви е дало поне малко кураж, абонирайте се и го споделете. Светът е твърде голям, за да го гледате само на екран. До следващия път и приятен полет!